Не съм свирал много време, сега не сме се събирали. Малко започва Кавала да не ме слушаеш. То е едно време, като свирях всеки ден, още като го доближая, самичек свириш. Кавала started not listening to me. In the old days, when I played every day, Основата не можем да я изгубим, пак е. Just when I would have it close to my mouth, it would start to play immediately, but we don't lose the foundation. So, Where's it?